Няма пряка заплаха за въвличането на България във военен конфликт, заяви министърът на отбраната Димитър Стоянов. А руските версии за замесване на България в експлозията на Кримския мост определи като опит за злепоставяне на страната ни. По света и у нас започва. Вижте и останалите водещи теми днес. Посланиците на Русия и Беларус няма да присъстват на първото заседание на новия парламент, решиха представителите на парламентарно представените формации и администрацията на Народното събрание. Възраждане си тръгнаха от срещата в парламента. Без дискусии по темата за изход от военния конфликт в Украина по време на срещата Путин-Ердоган в Казахстан. Руският президент е предложил изграждането на газов хъб за Европа. В процеса на работа на този хъб бихме могли заедно да създадем платформа не само за доставки, но и за определяне на цените. МВР започва масови проверки за алкохол и наркотици на полицаи. Ще бъдат сменени и хора на ръководни позиции в министерството. При някои хора няма друг изход, освен уволнение. Започват централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Добър вечер на 13 октомври, аз съм Костадин Филипов. Мнозинството от парламентарно представените партии реши посланниците на Русия и Беларус да не присъстват на тържественото първо заседание на новия парламент. От Възраждане определиха решението като вражески жест, а от БСП заявиха, че трябва да се спазва държавния протокол. По време на разговорите от Български възход са защитили позицията да бъдат спазени правилата. По повод замесването на страната ни в твърденията на Русия около взрива на Кримския мост, служебният министър на отбраната Димитър Стоянов определи тези версии като опит за слепоставяне на България и заяви, че няма пряка заплаха за въвличането на страната ни във военен конфликт. Посланиците на Русия и Беларус няма да бъдат поканени на откриването на 48-то Народно събрание. Администрацията на Народното събрание е поела ангажимента пред мнозинството от парламентарно представените партии без Възраждане да не изпрати покана на двамата дипломати Елеонора Митрофанова и Никита Лешуков. Малко повече от половин час трябваше на партиите, за да излязат с решението посланиците на Русия и Беларус да не бъдат поканени на тържественото заседание на парламента. Удовлетворени сме, че надделя евроатлантическото мнозинство. Аз считам, че България трябва да защити националния си интерес, а нейния национален интерес е да продължи да отстоява европейските ценности. Ние сме част от Европейския съюз и като достоен и лоялен член сме наясно от коя страна трябва да бъдем в тази война. Ние избираме страната на Украина и казваме не на агресията и на войната. Въпреки че застъпиха еднаква позиция с ГЕРБ по темата Митрофанов от Продължаваме промяната, казаха, че това не е индикация за други политически решения. Мислим, че на този етап поканата на госпожа Митрофанова би политизирала излишно цялата ситуация. Затова подкрепихме тази наша позиция и този път мнозинството застана зад нея. Има и така позиция на държавите членки на Европейския съюз и съобразявайки се с нея, администрацията ще отправи покани към посланиците от корпуса. ДПС бяха лаконични. Няма място госпожа Митрофанова на утрешното заседание. От Възраждане са предложили да не отправят покани към нито един от посланиците. Определят решението от днес като вражески жест. Ако това мъртвородено Народно събрание, което единствената му спойка е Американското посолство, което командва партиите вътре в него, с изключение на Възраждане, ако това мъртвородено и вредно Народно събрание успее да излъчи кабинет, той ще има една единствена цел – да ни вкара във войната срещу Русия. Това е неговата цел. От БСП заявиха, че трябва да се спазва държавния протокол. Всички посланици, включително и госпожа Митрофанова, трябва да присъстват. Нашите мотиви са, че когато се канят посланици, се канят всички посланици. Няма аргументи, които да чухме, които да навеждат в обратна посока. Единственото, на което се позоваха колегите, беше становище на постоянния секретар на Външно министерство,
че има насоки от Европа да не се канат посланиците на Руската федерация на Беларус. От Демократична България изтъкнаха, че срещата е по тяхна инициатива и изразиха удовлетвореност от решението на мнозинството. Писани правила в тази посока, задължителен списък за поканване няма. Русия е страна-агресор, която нападна суверенна държава, свой съсед. България остро осъжда този акт. Освен това, нека да припомним, че това е трайна позиция на държавите членки. По време на разговорите от Български възход се защитили позицията да бъдат спазени правилата. Аз мисля, че българското общество има далеч по-големи проблеми, които трябва да решаваме като народни избранници. И мисля, че е малко рано да влизаме в какъвто и да било политически пиар. Финалното решение ще бъде на администрацията на парламента. Масови проверки на полицаи за алкохол и наркотици започва МВР заради зачестилите случаи на хванати пияни и другирани полицаи, които шофират. Предстои смяната на ключови фигури във Вътрешното министерство, съобщи служебният министър Иван Демерджиев в сутрешния блок на БНТ. Денят започва. Ясно е вече колко и кои полицейски началници са улеснили полицейския чадър на Георги Семерджиев, който в началото на юли другиран причини тежка катастрофа на столичния булевар Черни връх и отне живота на две млади жени. Включваме Иво Никодимов сега с детайлите. Добър вечер, Иво. Кои са имената на полицейските началници и как са улеснили осигуряването на полицейски чадър над Семерджиев? Добър вечер. Днес е служебният вицепремиер. Назова само едно име. Това на доскорошния началник на столичната пътна полиция Тенчо Тенев, който пък от началото на октомври е пенсиониран поради навършване на пределна възраст за работа в МВР. Останалите са назовани само по длъжност, трима началници на районни полицейски управления в столицата. Неофициално се знае, че двама от тях са началниците на четвърто и на първо районно. За третия се твърди, че е началника на шесто районно. Всъщност, именно служители на шесто районно бяха тези, които осигуриха ескорт на пияния и другиран Димитър Любенов, който причини катастрофата на околовръстното шосе, при която загина французин. Иво, какъв контрол се предвижда за полицаите след тези случаи, както и след задържаните служители, които шофират пияни и другирани? Днес всички служители, които шофират полицейски автомобили, в началото и края на смяната ще преминават през тест за алкохол и наркотици. Истинският масов контрол обаче ще започна от началото на следващата година, когато влизат в сила промени в една от наредбите. И тогава абсолютно всички служители с полицейски функции ще бъдат подлагани на тестове за алкохол и наркотици в началото и в края на работната им смяна. По заповед на служебния вътрешен министър Иван Демерджиев и всички полицейски коли ще бъдат оборудвани с камери, които да записват всичко по време на патрулното дежурство, така че да не се налага при нерегламентирани действия да се търсят записи от частни охранителни камери край пътя, както се случи и с доказването на ескорта на Димитър Любенов. Служебният вътрешен министър определи като мантра твърденията, че са зачестили случаите с служители на МВР, които са седнали зад вулана след употреба на алкохол и наркотици. Не, случаите не са зачестили, а зачестиха случаите, в които са заловени от служители на МВР, други служители на МВР, които правят нещо нередно. Това е, може би, първата система в България, която намери сили да започне да се чисти. По думите на Демерджиев, опита на униформени да прикрият колегата си Владимир Владимиров от столичното 8 районно е по-скоро изключение. Във вътрешното министерство били преодолели порочни практики, прилагани доскоро. До вчера не се опитваха да се прикрият, а изваждаха служебните си карти и минаваха безпрепятствено. Сега не смеят да извадят служебната си карта, ако ги спрат в такова състояние. Търсят други начини да избегнат уличаването си. Демерджиев коментира и събраните вече доказателства за полицейски чадър над Георги Семерджиев, който шофирайки след употреба на наркотици уби две млади жени на столичния булевар Черни връх, както и полицейски ескорт осигурен на Димитър Любенов, който пиян и другиран причини тежка катастрофа на столичното околовръстно шосе. Смяна на ключови позиции на хора, които не могат да овладеят подчинените си. При някои хора няма друг изход, освен уволнение. Съвсем скоро ще ги има. Може би седмица до 10 дни, не повече.
Вътрешният министър съобщи още, че служителите на МВР, които са съдействали на Георги Семерджиев и самоосигурявали полицейски чадър над 20 години, са повече от 40. Към тях поне десетина има ръководни служители, включително и в доклада се съдържат данни за трима шефове на районни управления. Има ръководител на сектор КАТ и така нататък и така нататък. Демерджиев подчерта обаче, че проблемните служители в Министерството не са назначени от него. По думите му, през годините назад критериите за подбор са били занижени и така се е стигнало до сегашната ситуация. Има едно изказване на един от бившите министри, господин Младен Маринов, който се беше похвалил публично с това, че хората, които той е назначил в системата, били толкова много, че примерно на Бойко Рашков няма да му стигне мастилото на химикала да ги уволни. Нещо такова се случва. Само, че вярвам, че мастилото на моя химикал ще стигне да отстрана тези, които нямат място в системата. Служебният вътрешен министър изрази недоумение от протеста на жителите на квартал Факултета след смъртта на таксиметровия шофьор Христо Трайков. Според Демерджиев, МВР си е свършил работата както при възникването на инцидента, така и при разследването на трагичната развръзка. Министърът обаче не спести критики към главния прокурор. Мисля, че проявата на главния прокурор беше крайно неуместна. Много интересно кой го е поканил там. Но ефектът от това посещение беше, че към може би около 70 човека се присъединиха в пъти повече и станаха около 250, което изключително ни затрудни да обезпечим спокойствието на хората и безопасността на тези, които участваха в тези протести. Можеше да я няма тази проява и можеше да останем 70 човека, които бяха изключително добре обезпечени и темата да приключи. Можеше някой да обясни на тези хора там на място, които са се събрали, какъв е характера на този инцидент. Демерджиев критикува и действията на прокуратурата в случая с катастрофата в Шумен, където 18-годишен младеж с джип удари малка кола и загина млада жена. Няколко дни по-късно джипът на младежа изгоря на полицейския паркинг в града. Според Демерджиев нямало човешка намеса, а било само запалване от технически проблем. Случва се този пожар. На няколко пъти прокурора, окръжния прокурор, забранява на директора на областната дирекция да изнася данни по този повод, каквито и да било данни. После в един момент се обвинява МВР, че прикрива информация по случая. Демерджиев твърди още, че редица полицейски началници били принудени да спазват прокурорските забрани, за да не им бъдат образувани досъдебни производства, с които да бъдат притискани. Демерджиев коментира и проверката за строителството на магистрала Тракия в отсечката от Стара Загора до Ямбол. По думите му, там има съмнение, че е полаган потънък слой асфалт и така са спестени разходи, които иначе били платени на изпълнителите. По думите му се проверяват данни, че разрешилите плащането след това са получавали пари от изпълнителя. Сроковете за завършването на проверката били съкратени и се очакват резултати. Служебният вътрешен министър допуска, че средства са отклонявани и към чиновници от по-високите етажи. Информация на Иво Никодимов. Благодарим ти. Служебният здравен министър освободи от длъжност директора на Александровска болница. Временно изпълняващ длъжността от днес е хирургът професор Атанас Йонков. До смяната се стигна след вътрешен одит на Министерството за състоянието на болницата. Още по темата ще научим сега от Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. И днес Здравното министерство и Александровска болница не успяха да се разберат колко точно са задълженията на лечебното заведение. Месец след встъпването си в длъжност, служебният здравен министър научил от медиите, че финансовата инспекция е дала на прокуратурата 10 обществени поръчки на Александровска. Затова решил да направи проверка в болницата. И така в началото на седмицата Здравното министерство изнесе данни, че Александровска болница има просрочени задължения на стойност 24 милиона лева. От лечебното заведение обаче твърдят, че фактите не са верни. Последва спешна среща, на която се разбра, че има разминаване в данните, подадени от Александровска болница, и се разбраха за повторна проверка. Докато стигнем до днес, когато шефът на Александровска болница беше отстранен, а на негово място беше назначен професор Атанас Йонков. Той е ръководител катедра по обща оперативна хирургия на Медицинския университет и работи в първа хирургия на Александровска болница. Вижте още.
данните на Здравното министерство срещу данните на Александровска болница. След взаимните обвинения през последните дни се стигна до освобождаване на Атанас Атанасов като директор на лечебното заведение. Взехме категорично решение след този натиск, който вече се вижда, че и политически натиск. Аз не знам какви са интересите и не ме вълнува за това нещо. Сменяме ръководството на Александровска болница и от днес назначавам професор Атанас Йонков. Часове преди да стане ясно за освобождаването, Атанасов коментира. Нашето назначение не беше политическо, а беше резултат точно на това тежко финансово състояние, което беше констатирано от тогашния екип на Министерството и от проблемите в управлението, най-вече в начина по който се вземаха решения в тогашния борд. Това наложи промяната и затова ние попаднахме в управлението. Но попадайки в управлението на болницата, се натъкнахме на огромни проблеми. Огромни проблеми, които, дай Боже, цялата тази операция, която в момента се случва, да не е насочена към възстановяване на хората, които са допринесли за тежкото финансово състояние на болницата. В своя позиция от Продължаваме промяната заявяват, че не приемат вината за финансовото състояние на болницата да бъде вменена на досегашния управител. А до тази ситуация се стигна след данните на вътрешния одит на Министерството. Според здравните власти, просрочените задължения за година и два месеца са 24 милиона лева. Според Александровска болница са малко над 9 милиона. Доколкото разбрах някаква пресконференция, да, и каза, че аз натрупах само 9 милиона. Само. Не ви ли звучи смешно? Те, че са 23 милиона, са 23 милиона. Обаче, дали е приятно да кажеш само 9 милиона? Само 50 стотинки. Така ли? В този период са осчетоводени фактури, които са пристигнали във връзка с извършени доставки на стойност 24 милиона. Само че в същия този период болницата е разплатила 44 милиона по фактури за просрочени задължения от предходни периоди. Тоест, сумата, която ние сме разплатили, е по-голяма от сумата на фактурите, които са осчетоводени в този период. Вчерашния ден сутринта изпратих одита отново. Това е доклада от вчера, който потвърждава думите от първия доклад, цифрите, и не само, че ги потвърждава, а потвърждава и нещо друго, което към предишния ден не го знаех, че това са натрупани просрочия не с предишна дата, а само за този период. Така че аз повече няма какво да кажа. Поемани са нови договори, без да се спазва реда на погасяване на старите. От лечебното заведение обявиха, че не могат да усвоят отпуснати от предишното правителство заем в размер на 35 милиона лева. Служебният здравен министър от своя страна подчерта, че е провел няколко срещи с ръководството на Александровска, за да им помогне да усвоят средствата, гласувани от предишното правителство. В договора за отпускането на кредита фигурираха условия за усвояването му, едно от които изискваше всички кредитори, които са около 80, да се откажат от наказателните лихви за просрочие, да подпишат споразумение, че се отказват и че опрощават тези лихви. 7 от тях, между които 2 държавни предприятия, отказаха да подпишат тези споразумения, което на практика блокира усвояването на кредит. Де юре имаме отпуснати пари, не можем да ги усвоим. Има някои условия, едно от условията, което е изключително трудно, да бъдат събрани споразумения от абсолютно всички кредитори за отпадане на лихвите. Чаках ги 2 месеца и половина да направят това нещо, защото аз нямам механизма да подпиша такъв договор, в който не е изпълнено условието, от раз ставам клиент на прокуратурата. Разминаване и по отношение на медиците в лечебното заведение. Според Меджидиев, болницата е пред фалит, а през последната година има отлив на кадри, което задълбочава кризата там. От Александровска отрекоха информацията за вълна от напускащи медици.
По повод опитите за замесване на България във взривяването на Кримския мост от страна на руските служби, служебният министър на отбраната Димитър Стоянов коментира, че срещу страната ни има хибридна атака, която цели да злепостави България, но няма пряка заплаха за въвличането ни във военен конфликт. Димитър Стоянов говори в Брюксел, където участва в срещата на военните министри от Алианса. В рамките на форума България и още 14 страни подписаха декларация за Европейска инициатива за въздушен щит. Сега от Брюксел включваме кореспондента ни Десислава Апостолова, която следи срещата. Добър вечер, Деси! Добър вечер от Брюксел. Русия представлява заплаха за националната ни сигурност, но няма опасност нито от въвеждането ни във въоръжен конфликт, нито има опасност за критичната инфраструктура в страната ни. Това каза служебният военен министър. Той припомни, че всяка атака срещу страната ни би означавала и задействането на член 5 от договора за НАТО, което означава, че останалите съюзници също ще се намесят в конфликта. По думите му, Русия едва ли иска точно това. На фона на продължаващите руски атаки срещу украински градове, военните министри от НАТО се разбраха за още съществена военна помощ за страната. Вижте още в репортажа. Опитите на Русия да замеси България във взривяването на Кримския мост не са били обсъждани на срещата на военните министри от НАТО. Това, че някой интерпретира нещо, което се е случило в една чужда държава и е намесена България като действителност, според мен не е причина да бъде въвлечена България в какъвто и да е конфликт. Да, ние участваме в един спор в момента. Нашите служби, доколкото ме известно от средства за масова информация, казват, че този камион не е бил България. От срещната страна казва да. Хибридните атаки са изключително важно нещо и те гледат да постигнат своите цели. В случая целите, които си поставяте, да злепоставят България. Не е нещо друго. 15 държави, сред тях и България, се договориха днес да създадат така наречения Европейски въздушен щит, система за противовъздушна отбрана чрез общи европейски обществени поръчки. Все още няма конкретни срокове, нито избрани доставчици. България също се надява да участва в производството. Няма избрани конкретно системи, но опита, който имаме, показва, че такива системи има в САЩ и Израел. Хубавото в тази ситуация, освен общото придобиване, е, че желанието на европейските партньори е те да бъдат произвеждани в Европа. Тоест, ние също да имаме наш принос, България говоря конкретно, в производство на тези системи. Генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг каза след срещата, че съюзниците са се разбрали да доставят на Украйна съвременни системи, артилерия, противовъздушна отбрана и бронирани превозни средства. Благодаря на всички съюзници за значителния им принос и ги призовавам да продължат помощта си. Ние също така предоставяме гориво, зимно облекло и медицински консумативи като част от всеобхватния пакет с помощ на НАТО. Съгласно този пакет, НАТО скоро ще достави на Украйна оборудване за борба с дронове. Със стотици устройства за заглушаване на дронове, които могат да помогнат за неутрализиране на руските и ирански дронове и за защита на украинския народ и критичната инфраструктура. Според Столтенберг, НАТО приема сериозно ядрените заплахи на Путин, но не се страхува. Той предупреди, че всяко използване на ядрено оръжие би променило фундаментално природата на конфликта и би имало тежки последици. Следващата седмица съюзниците от пакта ще проведат отдавна планирано учение за ядрено възпиране. Целта е да се гарантира, че ядрените способности на Алианса остават безопасни, сигурни и ефективни. 8 са натовските бойни групи по източния фланг от Балтийско до Черно море. Тази, която е в България, следващата седмица ще премине официално под италианско командване. С важното от срещата на военните министри от Алианса в Брюксел, Десислава Апостолова, благодаря ти. ООН осъди с огромно мнозинство анексирането на украински територии от Русия. Против гласуваха Никарагуа, Северна Корея, Сирия, Беларус и Русия. Москва предприе нови нападения срещу района на Киев, където порази обекти от критична инфраструктура. През изминалото денонощие руски ракети атакуваха над 40 населени места, съобщи Генералният щаб на въоръжените сили на Украина. На масивен обстрел беше подложен южния град Николаев. Жертвите са най-малко 3, има затрупани хора. Спасителни екипи успяха да извадят 11-годишно момче от руините на пететажна сграда. Детски не здесь,
Няма стени. И тук, и там. Бях в тази стая и това ме спаси. Според украинската прокуратура, руските сили са атакували цивилен конвой в Харковска област. Загинали са 25 души, сред тях бременна жена и 13 деца. Украина разполага само с 10% от това, което й е необходимо за въздушна отбрана, заяви президентът Володимир Зеленски. Той поиска още военна помощ чрез видеовръзка на сесия на Съвета на Европа в Страсбург. Много бихме искали подкрепата да бъде много по-голяма. Очакваме от Франция и Италия важни стъпки там, където те биха могли да ни помогнат. Вътрешният бежански поток в Украина не спира. Украинци от обстрелвания югоизточен град Запорожие пристигат на запад, в Хмелницки. В същото време окупационният администратор на Херсонска област призова Русия да помогне за евакуацията на цивилни от анексирания район. Призивът дойде след пробив на украинската армия, при който украинските сили си върнаха 5 селища в областта. Българският военно-промишлен комплекс със сигурност може да участва в изграждането на обща противовъздушна отбрана на Европейския съюз, заяви служебният министър на икономиката Никола Стоянов. Той посочи, че фирмите в отбранителната индустрия имат нужния човешки и технологичен капацитет. Българският военно-промишлен комплекс е в отлична форма. Разбира се, имаме се още нужда от така транзиция към натовски стандарти на въоръжение, но ноу-хау, специалисти, инфраструктура, имаме определено какво да дадем. Руският президент Владимир Путин предложи на турския си колега Реджеп Ердоган изграждането на още една газопреносна система през Турция и създаването на нейна територия на нов газов хъб за износ на синьо гориво за трети страни, главно в Европа. Не се оправдаха очакванията за дискусии по темата за изход от конфликта в Украина. Двамата лидери разговаряха в столицата на Казахстан, където се провежда регионална среща на върха. Сред участниците са представители на бивши съветски републики, Иран и палестинската автономия. Турция в настоящия момент е най-надежният маршрут за доставки на руски газ към Европейския съюз, а твърдата позиция на Ердоган е позволила реализирането на проекта Турски поток, отбеляза руският президент. Въпреки че и него, както сте чули, се опитаха да взривят на територията на Русия. В сряда Владимир Путин предложи пренасочване към Турция на обемите от повредените северни потоци в Балтийско море и изграждане на турска територия на най-големия газов хъб в Европа. На фона на западните санкции срещу Русия заради войната в Украина, Евросъюзът обмисля въвеждане на таван на цените на руския газ. В процеса на работа на този хъб бихме могли заедно да създадем платформа не само за доставки, но и за определяне на цените. Защото въпросът за ценообразуването е много важен. Цените днес са до небесата, бихме могли да ги регулираме спокойно на нормални пазарни равнища, без всякаква политическа окраска. През юли турският президент и ООН договориха деблокиране на украинския зърнен износ през Черно море. Руският лидер днес повтори тезата си, че твърде малки количества достигат до най-бедните страни. Същевременно той посочи, че руският износ на зърно и торове, макар и извън западните санкции, среща проблеми с достъпа до чуждестранни пристанища и изключването на застраховки. Реджеп Тайп Ердоган увери, че през турска територия ще продължи трансфера на руски храни и торове. Той защити двустранните отношения. Стъпките на Турция и Русия може да смущават определени кръгове, но се харесват на по-слабо развитите страни. Владимир Путин изрази увереност, че първи блок на турската ядрена централа Акую по руска технология ще бъде пуснат на време за 100 годишнината на Турската република до година. Той посочи, че сега на обекта работят 20 000 души. Новата проверка за приложението на правилата за шенгенското пространство в България и Румъния е била поискана от София и Букурещ през март. Това уточняват от Европейската комисия. Нейн говорител добави, че с цел повишаване на взаимното доверие, двете страни са поканили на доброволна основа екип от комисията да провери прилагането на последните промени на правилата. Следващата седмица се очаква Европейският парламент да одобри нова резолюция с призив България и Румъния да станат част от европейското пространство без гранични проверки. Чешкото председателство на Съвета на Европейския съюз съобщи, че ще подложи въпроса на гласуване през декември.
Скандал в столичния общински съвет. Заместник-председателят на местния парламент Борислав Иванов свали украинското знаме от фасадата на Московска 33. След вчерашния неуспешен опит по време на протеста пред общината, тази сутрин Иванов твърди, че е успял с мисията си и знамето вече е от тях. Борислав Иванов, който е от партия Възраждане и оглавява комисията по ред и сигурност в местния парламент, заяви, че е свалил националния флаг на Украйна, защото разединявал обществото. От ГЕРБ СДС и Демократична България незабавно поискаха оставката му. Сагата със свалянето на украинското знаме започва по време на вчерашния протест, когато заместник-председателя на Общинския съвет Борислав Иванов влиза в сградата маскиран. Опитът му е неуспешен. Тази сутрин той отново се пробва да свали знамето, поставено като символ на съпричастност, като минава през кабинета на кмета Фандъкова. Имаше едната секретарка, която беше там, и я помолих дали мога да излезе на балкона. И така, нека запазим най-доброто за по-нататък. Наистина, изморен съм. След това свалихте знамето, снимахте се с него? Да. Тоест, по никакъв начин не съжалявате? Човек, когато прави действията си с разсъдъка си, защо да съжалява? Според председателя на столичния общински съвет Георги Георгиев, Борислав Иванов не е успял да свали украинското знаме от фасадата на общината. Иванов обаче твърди точно обратното. Казва, че то вече е в домът му, а това е резервно. Аз вече съм реагирал, днес съм предал доклад, с който искам оставката на господин Иванов, както като заместник-председател на Общинския съвет, така и като председател на Комисията по обществен ред и сигурност. А неговото поведение е напълно недопустимо. Оставката на Иванов поискаха и от групата на Демократична България в Общинския съвет. Поведението му, пак казвам, е крайно неадекватно. Ходи в Общинския съвет по коридорите с маска като престъпник, все едно ще обира банка, прожектира някакви безумни неща на компютрите в Общинския съвет. Преди няколко седмици на заседание Борислав Иванов заявил, че от партия Атака ще премине във Възраждане. От Възраждане обаче излязоха с позиция, че досега той не е подавал молба за членство в партията и че всички негови действия са изцяло негова инициатива. Заподозрян за палеж на заведение в Казалък се барикадира в дома си за няколко часа. Мъжът хвърлял предмети по полицаите, които го потърсили за разпит. Специализиран екип задържа 47-годишния мъж. Още за случая сега от Десислава Петкова. Добър вечер! Добър вечер. Веднага след пожара полицейски екип отива да потърси 45-годишния мъж в дома му, като се причастен към престъплението. Той обаче започва да напада полицейски екип с различни предмети. Заплашва ги, че има оръжие и се заключва в дома си. Мъжът е криминално проявен. Срещу него има множество жалби, подадени тук в полицията, както от съседи, така и от близки познати. Наложи се да пристигне специален екип от София, за да го неутрализира и задържи. Повече подробности да видим сега. Тази сутрин пожари спепели заведение в Казанлък. Най-вероятната причина за пожара е умишлен палеж, тъй като токът в обекта е бил спрян от главния бушон, което изключва версията за проблем с електрическата инсталация. Полицията веднага стига до 47-годишния Красимир, който е вероятният подпалвач. Отивайки до дома му, той не допуска органите на реда и започва да ги замеря с буркани, чаши, парчета до грама и други предмети. Значи колеги днеска имаха задача да осигурят едно лице, което е криминално проявено за разпит във връзка с извършено престъпление от него. Но лицето се барикадира в апартамент и отказа да отвори. Лицето заяви на колегите, че разполага с огнестрелно оръжие, което наложи да спазим процедурата за действие в такава ситуация. Съседите на Красимир разказаха, че е лежал в затвора и е много конфликтен. Само преди дни потрошил прозорците на блока. Почупи прозорците на хората. Изварям да гремете, хвърляй ги долу. Постоянно проблеми. Постоянно. Този следобед мъжът бе неутрализиран и задържан. Арестът бе извършен след операция на екип от специализирания отряд за борба с тероризма. Освен барети, дронове и снайперисти, в акцията участва и специализиран отряд на полицията от Стара Загора. Две жени с над 2,5 промила алкохол в кръвта предизвикаха катастрофи в рамките на половин час в два различни столични квартала. Единият инцидент е станал с нощи около 20 часа и 30 минути в столичния квартал Факултет. Шофьорка блъснала автомобил и опитвайки се да избяга, ударила друг.
Дошлият на място полицейски патрул тествал жената за употреба на алкохол. Дрегерът отчел 2,70 промила. Само половин час по-рано в квартал Дружба друга жена катастрофира на кръстовище. Пробата с дрегер показала над 2,5 промила алкохол в кръвта. И двата инцидента, за щастие, са само с материални щети. Нова електронна система ще показва на екипите на спешна помощ свободните легла в болниците в реално време. Очаква се системата да заработи в София през следващата седмица. С таблета в линейката лекарите ще могат да проверяват има ли свободни легла в най-близката болница и да заявят, че ще закарат спешния пациент в нея. Така ще се спести времето за транспорт и няма да се налага спешните екипи да обикалят лечебните заведения, за да търсят свободни места. Задължение на болничната администрация е да актуализира данните за свободните легла в системата, обясни здравният министър. Системата ще бъде внедрена в спешните центрове в цялата страна. Няма да има възможности за отказ за хоспитализация от съответните лечебни заведения. Ще се контролира и транспортирането на болните от спешната помощ не на избирателен принцип, а възможността за най-бързо придвижване на спешния случай до най-близката болница с свободни легла с съответната патология. Първото безплатно мобилно приложение за скрининг, профилактика и проследяване на пациенти с рак на гърдата вече е факт. То може да се инсталира за секунди през медицинската платформа за телемедицина HI или на всякакъв вид електронни устройства. Приложението е по идея на млад лекар от болница Лозенец и може да бъде полезно и за медиците, и за пациентите. Ракът на гърдата е най-честото злокачествено заболяване при жените. Разказва ни за приложението между две операции. Доктор Митова е хирург и в продължение на 3 години работи върху алгоритъма на програмата, която ще помогне на хиляди пациенти. Мотивира я административния хаос, в който попада болният човек. Някои документи са им загубени. За резултата след 5 скенера трябва да отида до болницата след една седмица. Се оказа, че всъщност има много пробойни в системата и пътят на пациента всъщност не е никак лек. Не само защото е болен, ами и защото е неорганизиран пътят на къде да върви. Посоката не е много ясна. Това е начинът, по който може да се инсталира. Съответно, влизате си на профила, приложение натискате. Приложението има 3 модула. За здрави жени въвеждате своите данни, отговаряте на въпроси и алгоритъмът прави анализ. Той дава съответните рискови фактори, които са за съответното заболяване. И се надяваме това да бъде начина да достигне приложението до повече хора, така че да можем да накараме да се случва и някаква профилактика. Вторият модул е за вече диагностицирани с рак на гърдата, а третият за лекари. Има възможност за специалисти да си от различни специалности. Те са се включили вече? Да, те са включени. Лъч терапия, образна диагностика, психология, съответно пластична хирургия, нуклеарна медицина. Има възможност да се добавят различни документи, снимки, включително цели файлове на ядрено-магнитен резонанс, на скенер. Лекарят може да изпраща резултатите от изследванията чрез апликацията. Всеки лекар би му било много по-приятно с отваряне на едно приложение да изпрати 10 резултата днес, вместо една тълпа от 10 човека недоволни, че чакат да стои пред вратата му. Приложението създава и алгоритъм на всеки от установените пациенти, кога е нужно да проверяват туморните си маркери или да направят специализирани изследвания. Със съжаление, малко сме изостанали от към проследяване на пациенти, от към това кога те да отидат при съответните специалисти и всичко това води до едно лутане на пациента в системата на здравеопазването. Обратно към операционната. Доктор Митова, която спасява животи. Недоволство на лекари и медицински сестри в инфекциозното отделение на многопрофилната болница в Благоевград. Причината е изключително ниското заплащане на база положен труд. Заради недостигът на персонал и средства и многото работни часове, голяма част от медиците са готови на протестни действия. Според тях персоналът застарява и е въпрос на време цели отделения да стигнат до затваряне. Проблема в заплащането в сфера здравеопазване е трагичен. 910 лева основна заплата, но това не е проблем само в нашата болница.
повече от 80% от медицинските специалисти са с висше образование, бакалавър и магистратура. Не може висшисти да са на последната стълбица на заплащане. Има страшен отлив на медицински специалисти и е разбираемо. При това ниско заплащане и отговорностите, които носим към пациента, демотивират хората. И за финал нещо далеч от българската действителност. Животът на британската кралица Елизабет II беше увековечен в комикс. В 30 страници луксозното издание разказва за възкачването на трона на 25-годишната кралица през скандалите и трудните моменти до погребението й на 19 септември. Елизабет II почина на 96-годишна възраст на 8 септември. Авторът Майкъл Фицел споделя, че е искал по красив начин да отдаде значимото на най-дълго управлявалия британски монарх. Изданието е достъпно в хартиен вид и онлайн. А от Бъкингамския дворец се разпространиха кадри от първата официална аудиенция на британския премиер Ли Стръс при крал Чарлз III. Двамата разговаряха в Бъкингамския дворец. Назначаването на Тръс за министър-председател беше последната публична проява на покойната кралица. Чарлз III ще бъде коронясан на 6 май следващата година. Очаква се церемонията да бъде по-кратка от предходните. Час вместо 3 часа, както е било досега. И в края на новините към времето. Какво да очакваме в дните до края на седмицата? В студиото вече е Павлета Тързийска. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Много слънчеви часове ни очакват и в събота, и в неделя. През втория ден сутринта ще има краткотрайни мъгли, но през деня ще започне затопляне. До кога ще продължи? След малко прогнозата. Благодарим ти, Павлета. Така завършваме. Веднага след прогнозата са и спортните новини. Силяна Енев. Приятна вечер. Приятна вечер.